в Витоша. По какъв проект работите в момента в Природен парк Витоша? Екопроект за насърчаване на туризма и изобщо поставянето на влизането на Витоша в убедителна туристическа дестинация, каквато заслужава. Без, разбира се, нарушаване на екозаконодателство. Да, към момента работим по един проект, по който се изпълняват приоритетните дейности от плана за управление на Природен парк Витоша. Проектът е финансиран от европейските фондове и основната му цел е опазване на това изключително природно богатство на планината. Може малко повече в детайли какви етапи, какво ще се прави по този проект, как ще бъде достъпен той и така? Проектът, към него са включени различни дейности, 15 на брой, като основните са за съхранение на фауната и флората и естествено подобряване на туризма, условията за туризъм на планината. Основна задача е съхранението на ценните местообитания в защитената територия. Относно опазването на фауната, имаме специални проекти, които са свързани, специална дейност, която е свързана с опазването, например, на европейският лугер, на балканската дива коза, на кафявата мечка. Балканската дива коза, доколкото разбирам, е останала само на Витоша. Допреди 100 години е нямало нито едно животно. Те са били убити. Сега в момента от 2002 е стартирал един проект за възстановяване на този вид, като изкуствено се реинтродуцира от други стабилни популации в България. Добре, каква е логиката на този проект екологичен? Преместване по някакъв начин на уравновесяване на туристическия поток в северната и южната част, за да може по някакъв начин да се запази ареала и на животните ли? Тъй като, както знаем, северната част е по-пренаселена от туристи, ние имаме нужда да пренасочим туристическия поток и към южната, като за това са обособени точно определени маршрути. И целта е туристите да вървят по точно определени пътеки. Които пътеки ще бъдат маркирани? Те вече са маркирани към момента. От началото на проекта до сега се направиха 5 нови маршрута. Екопътеки? Да, Нека да ги споменаем. Първата, която изграждането започна, подновяването 2010 година, беше от село Железница към Черни връх. Следващата беше от Бука Преслав към Черни връх. От село Ярлово... От към Самоковско, от южната част. От село Ярлово през Сива Грамада отново. Дестинацията ни закарва към първенеца на планината. Интересен маршрут е от село Буснек към местността Мече Чешма. И това са новомаркираните. Към момента има поставена ново изградена стълбова маркировка. Стълбова маркировка с обозначение на самия проект, като надморско равнище, като с разстояние указателни... до близките хижи и така. Да, с указателни табели.